Haydi Zımın. Айде, comprei um tio que estou com Те тук като живеят само един луд се обажда мудусвете на къла. Там на един луд мудусвете на един арменец на къла се образява целият стадион с това луде. Дай му картон, бе! Дай му картон, бе! Дай му картон, бе, чуче! Браво, браво, Кочев, браво! Браво, браво! Браво, Кочев! Хубаво! За глупост. Хасково е град, на който му трябва един стабилен отбор. И за мен на отбора, според възможност, това е Б група. Но за съжаление се появяват много футболни отбори. Не знам точно каква е ситуацията в момента. Имаше Старска, той фалира. Отказаха се. Тази година се появи ХФК, които не се представят кой знае колко добре. Има в окръжна втори отбор на ОФК Хасково. ОФК, това е бившата Саяна и мисля, че беше и преди Извор. Не съм сигурен точно как е, но не знам. Аз съм привърженик на ФК Хасково, така ми се вижда най-чисти, най-такъв отбора. Хубаво е да се направи нещо по въпроса, да няма толкова да няма толкова много отбори, а да се съсредоточим в един отбор, обаче да хората не. Да, мен ми прави голямо впечатление, че в областната група има два отбора Любимец, два отбора от Харманли, три от Хасково, нали, един пък играе напред, но щом има два отбора ЦСКА в първа лига, какво да говорим за ситуацията в страната? ЦСКА е много болна тема, да ви кажа честно. Не искам да подхващам темата, защото съм фен на единия от двата отбора. Няма да кажа на кой. Но така е. Когато държавата така в такъв ни футбол. Само да се обърнеш. А то палячо му дигай картона. Бането леко